Продължаваме с това, че за втори път в рамките на 3 месеца вандали разбиват сцената, монтирана на южния бряг на Марица в Пловдив. Съоръжението, изградено с европейски пари, е напълно унищожено. Върху остатъците от стените личат надписи с лични послания. Не е ясно обаче дали са оставени от самите вандали или някой е дошъл да довандалства допълнително. И не са прекалено авторски. Всъщност, вместо да е сцена някакви културни събития, толкова пъти яде бой тази сцена, че не знам, накрая някой ще отиде и цялостно ще е срути, може би. Затова Румен Бахов, докато е налична все още, отида на място. Добро утро! Добро утро, Ради и Вики. Здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. Аз ще ви зачита някои от посланията, които са останали тук. Казвам добро утро на господин Георги Стаменов, кмет на район Централен в Пловдив. Добро утро. Добро утро. Господин Стаменов, голям бой яде тази сцена. Това изключително красиво крайречно пространство е обект. Аз ви каня да се качим на сцената, всъщност, където вандалите са изнесли някакво странно представление, някакъв абсурден перформанс. Блъскали са, ритали са, рушили са и в общи линии са изкъртили всичко. За съжаление, да. Това не е единичен акт. Това е вече за трети път погром върху тази сцена. През изминалата година успяхме това пространство да го отремонтираме основно с европейски средства по региони в растеж, да създадем един прекрасен линеен парк с детски площадки, библиотека на открито, една сцена, за да може самодейни състави, детски градини, училища и всеки един творец. За момент ви прекъсвам, извинявайте, простете ми абсурдната забележка, но тук са дошли някакви други самодейци, уважаеми колеги, които с цялата си творческа мощ са къртили всичко. От алуминиеви профили до този гипсокартон. Абсолютно. За съжаление, в неделя са разбили всичко. Понеделник пак дошли. Понеделник колегите изчистиха. Понеделник вечерта, втори погром. За съжаление, много груб вандалски акт. Не мога лично да си обясня какво провокира една такава прекрасна сцена да бъде разбивана и рушена. Така, само, да, извинявайте само за момент, но ето гледайте. Вандали, според мен, това е точното определение. Някой е дошъл, някой вандал дошъл и направил ето тази дупка тук, в този гипс картон. Иначе всичко останало е било обект на посегателство, свалено, къртено, ритано, блъскано. А накратко, като че ли е сниман холивудски филм тук, господин Стаменов, но всъщност наши сънародници, които са оставили и част от посланията си, само да кажа, че върху тази врата на събликалнята някой е изписал А плюс Ж и отдолу секс в сърчице. Господин Стаменов, няма камери, но вероятно не е необходимо да има и камери покрай цялото крайбрежие на река Марица. Дали някой пък от съседите не е чул случайно? За съжаление, не. Бих призовал гражданите, когато имат съмнение, че ще се случат такъв тип прояви, да сигнализират на телефон 112, за да може органите на реда своевременно да взимат и да реагират на сигнали, съответно да предотвратят такъв тип събития. В противен случай няма как до всеки един обект на община Пловдив да сложим полица или да сложим камера. Абсолютно. Там горе виси един огромен гипсокартон, който може да падне всеки момент върху главата на поредния вандал, дошъл да доизкърти малкото останало тук. Къртили са и дървената ламперия. Господин Стаменов, всъщност остава да изкъртите тавана. За съжаление, да. Това, което ще направим, да почистим, да обезопасим живот и здраве на пролет, да отремонтираме за пореден път тази сцена. Органите на реда са уведомени, за да очистят патрулите в зоната и да се борим наистина с този груб вандализъм. Аз ви моля вие да стоите тук. Аз, уважаеми колеги, трябва да свърша нещо много полезно. Да моля камерата да не го показва много, защото трябва тук да задраскам един еректирал пенис. Извинявам се, но идват майки с малки деца и тук има уникални послания. Малко ме хваща срам, аз съм виждал какво ли не, да изчета някой от тях. Но искрено се надявам, господин Стаменов, че след като я отремонтирате, ние повече няма да идваме тук. И аз се надявам, това, което зависи като вие ще го направите от страна на общината, ние ще го направим. Пак призовавам гражданите, нека наистина да бъдем активно общество и когато забележим такъв тип прояви, да сигнализираме максимално бързо, за да може да бъдат залавени нарушителите и съответно с тях да се работи. Аз се надявам, че ще бъдат заловени. Румене, мислих да те помоля да отвориш вратата, но след всичко, което прочете и посланието от стената, ме е страх какво ще откриеш. И затова по-добре не дей.
Благодарим много. Да. Да. Интересно какво е отзад. Да. То пред вратата, какво е пък зад вратата? Представи да. Си за какво става. Продължаваме след малко.